Европа спешно се нуждае от нова ограда на границата на Гърция, отсече унгарския премиер и заяви, че споразумението с Турция няма да бъде достатъчно, за да спре стотиците хиляди напиращи да влязат в Европа. Орбан направи коментара си часове след като по темата за бежанците сблъска позиции с британския министър-председател Дейвид Камерън. Снощи Орбан отхвърли идеята на Камерън чуждестранните работници в Великобритания, включително тези от Европейския съюз, да бъдат лишени от социални придобивки за 4 години след пристигането им. Ние сме граждани на страни членки на Европейския съюз и можем да работим навсякъде в него. Не искаме да отиваме в Великобритания, за да паразитираме. Унгарците подпомагат британската економика, затова не бива да бъдат дискриминирани. Много е важно да не бъдем смятани за емигранти. Думите имат значение и езикът има важна роля в политиката. Орбан се радва на широка подкрепа в Унгария със своята твърда позиция по отношение на миграцията. Неговото правителство постави огради по южната граница на страната, за да се предпази от мигрантите и лица, търсещи убежище, които бягат от войната и бедността в Близкия изток и Азия. Орбан заяви, че Германия, която посрещна 1 милион мигранти през миналата година, наскоро е възприела здравия разум, за да забави пристигащите. Но според него нищо по-малко от пълното спиране на потока няма да реши проблема. В същото време призова България да бъде приета в Шенген незабавно. Настоя и да се даде финансова подкрепа на Македония, така че да може да подсили отбраната си.